Бери ги да тичи. Тук съм, тати. Опа, моряшката походка. Там няма никой. Опа. Ай, чорта на моста. 10 часа. Толкова плаша спиране. Нещо се отиши. Бегай. Ела да им на джама да ви знае. Пак почава си плака. Това ще се измори. Браво. Остави да тича, бе. Остави да тича. Се измори? Те ще спикат къпана. Хайде, тати, давай. Тук съм, тук съм. Ще здраво ли? Кой мадам? Стълбички. Виж, мама, там един кораб, ето корабче. Стълбички. Той не е спрял сакич. Не, бе. Ами? Колизен кораб, бе. Не, оня ли та? Догонваме го. А, догонваме го. Чай, че много мръсен джама. Айде, тати. Айде към стаята. Чакай, чакай. Догонваме го да се не пуска. Айде към стаята. Айде, ела тук. Айде. Айде. Внимавай, прага. Да. Чайте да пуша на тебе. Чакай, майка ще пуши. Ела тук. Ела, кораба са клати, тати. Ела тук. Чакай. Виж колко край няма. Айде. Опа. Кажи дзак. Айде при мама. Това да махнем на мамата като джама. Ето. Къде е мама? Чакай. Майка ще и цигарата. Айде, докато пуши, не цукрим нас с жора, айде, тати.
Това скачим на асансьора. И да отидем къде? На долния етаж. Вижте колко е голям. Мали! Колко е голям този? Виж тук. Колко е голям. Чакай. Се качим на асансьора. Хоп! Натиснахме копчето. И сега ще дойде. Ето го асансьорчето. Виж. Виж. Тук. Бау. Ето виж. Хайде. Сега на кой етаж ще отиде? На кой етаж ще отиде? Седми. Движим ли се? Грънци. Движим се. Виж, къде е лист? Къде е лист? Така не се виждаш. Опа, ето. Стигнахме. Чакай да отидем. Трябва да видим нещата. Едни заведения. Едни ширини. И там има едни магазини. Едни ширини. Да. Айде да се кача. Айде пак по така, кича. Има и надолу. Има и нагоре. Айде не пиша този път. Хоп. Гледаме на седмия. Сега отиваме на 8. Майка ти тук. Ето, която е? Майка ти? Мама? Стигна да пуши. Ще го дъщрака му. Бягай, че не се вижда тя. Гони, мама. Гони, мама. Не мени. Там. Това трябва да ги снимаш. Оп, обърка пак. Няма къде да си там, бе. Внимавай. Айде, мамо, отключвай.